Добър ден, драги зрители! Сега сме с най-добрите сниматели на видео Наум Транов и Иван Андреев, който е зад камерата. Коста е. Сега ще направим един геймплей от NFS Carbon в нашата кариера Майкъл Джексън. Къси ме така, защото съм си направил луд по Майкъл Джексън, извинете. Ако не ви харесва. Ето го новото ми Порше, което си направих. Сам ли си го направил? Да, не ти продавах колетра, знаеш. Продавах си един Skyline. Твоя? Да, сега ще се състезаваме в последната територия на Карбон Стакет Дек срещу Дариус и неговите мазни копалета. Си имаме бая псовни с този клип. Пригответе се. Имаш ли пауза? Паузичка ли? Не. Жалко. Що? Си шиба на снимка. Да, направо. Сега тъкмо долу пред входа качихме един готин клип с funny moments на GTA. На GTA San Andreas. Ако беше каза, че ти е 5 цела. Ако искате, ако искате го проверете и ако ви хареса, го препоръчате на приятели или нещо от сорта. И най-важното е да се забавлявате, нали, драги зрители? Остат кога има в GTA 5, бе, знаеш ли? Баси, бе. И искам да видя. Покажа ето Фака! това пистолетче. Колко е мъничко. Чакай, сега ще го справим. Бум! What the fuck? После ще да им приятел. Добре, после. Това мазно копеле ме изпревари. После има на GTA, нали? Аре, копелдак, ще се забавиш ли или ще се забавиш? Добре, после искаш да снимам GTA 3 или San Andreas? San Andreas. Добре. Намо на това копеле, нали, драги зрители? Който каже, че не е копеле... Маш игра на това. Ченгитата. Куките! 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 Абе, ние не сме в България, бе. Да, бе, България сме. Ево. Знаеш какво? Еби ченгето. Скарай, когато почна кое беше. Да бъдем мамицата тела. Отървахме се направо на кос. Сега ще ни подгоня ти. Сега гледайте какво мележ става. 3, 2, 1. Бум! Bullshit! Нати копеле нещастно. Като се зая сала пред нас, как сала пред нас, бе? Той на километри, бе. Това е спитрап. Да. Меленце! Как само мина под него, леле? Над него. Не давай на сала да те мине. Ти на този ли ме наричаш, бе, педарас? Бърто, на трето място си. Нищо, сала първо. Игата! Още не сме свършили, драги зрители. Има и продължение. Не го показвам, драгите зрители. Извинете за този жест на Ивайло, просто е свикнал. Аре, продължаваме. Сия. Ама ти още... Добре, директно отивай към състезание, ще хванат. Ще пипнат ноки. Ще проси хода. Къде ходиш, бе? Моткам си се. Низ гръбче. Апс. Тук педарас не иска ме гони. Идиот. Добре, искаш да направим някаква нова кола? Обща. Аре. Не. Бързо, направо се спавай! Спавай си директно! Какво чакаш? Фак! Ноки, направо се спълни на това. Не мога. Защо? Натни escape map и се спълни. Спри на място, просто спри. Ето ще се скрия. Избягме на тичингето да имаме много. Сега директно се спълни. Чакай, първо трябва да продадем една кола. За да си направим. Обща ли ще продадем ли? Общо. Не. Някоя. Аз имам...
Е, това май е... Това също е мое. Карам си го, ама и то ме кефи. Това е твоя Елис. Да, кефи ме. Ерхих седмицата. По-добре, ние имаме вече една такава. И сега ще направим още вместо нея. И сега спускаме на фриран да направим една нова кола, драги зрители. Сега ще видим най-хубавата кола, правена от най-добрите сниматели на видео. Според нашите възможности. То канти, че трябва да свалиме фрапса, ти не. По-добре да свалиме, казвам ти тази програма. Така ще се снимем по-добре клипове, но ще трябва да си купим и микрофон. Защо просто не си купим една професионална камера? Но така по-трудно ще ги качваме в интернет, нали знаеш? Аз това, че го знам. Съм прав. Да, но им предвид, ако искаш да сниме директно на самия екран, на нейто така, да се вижда всичко, може да си свалиме фрапс, но трябва да си купим микрофон преди това. Искаш ли? Да си съберем пари за микрофон и после да свалиме фрапс. Аз знам как се ползва. Имам я на моя комп. И става ли добре? Да. Нищо. Стига само да не ти лаги. Мене така ми е добре. Аре, каква кола ще си правим? Всъщност. Искаш да си направим... Исанче? Каларто. Добре, съгласен съм. Или да си направим едно Ford GT. Не, калартото. Окей. Сега отим да ма апгрейднеме. Добре си за сега. Ако ще правим скоро, ще трябва малко да дигнем. Добре, Нук, искаш ли един път да дигнем някоя кола? Не може, тя си е дигната на макс. Може само да я сваляш. Добре, искаш ли да оставим ето така? Айде. На мен е по-ме кеф и свалена. Мен така. Сега ще я видиш като е свалена. На клипа ли ще я правим такава? Разбира се. Добре. Направих ти снимка на прогрифта. Добре, клипа вече стане 7 минути. Значи може да снимем до 15 минути клип. Значи трябва 7, като станат 13 ми кажи. Първо трябва бързо да направим тази кола. Сега ще докажа, че свалена е по-готина. Не, аз си казвам това... Не, аз казвам, че мога да сниме само 15 минути, защото първо трябва YouTube да ни приеме. И после може да сниме по часове клипове. YouTube ни е приел. Скачил съм 2 клипа. Не, смисъл... Ти не схващаш. Добре, къв цвят ще бъде? Казвай бързо. Червено. Червено. Огнено червена или нормално червена? Огнено. Ако искаш червено направи. Не, така. И мен така ме кефи. Искаш ли да сложим етко боди? Не. Ужас. Майко, грознотия. Това не е лошо. Ей това. Не, чакай, страйп боди да опитаме. Не. Баш ивното изглежда. О, това ми кефи. Това... Я чека да го поразгледаме това. Това е яко. Я гледай как е отзад. Баси Това е. шита. Това е яко. Аре, черно или бял. Аре отвътре да е черно с бели черти. Добре. Вътре черно, отвънка с бели черти. Чакай, градиент 1. Не, чакай да градиент. С бели черти. Баси. Добре, супер. Баси хуя. Искаш ли да видим за още един видео? Не, стига. Чакай. Е този. И по същия начин. Full one. Значи в най-скоро време трябва да ставаме. Ти знаеш защо?
Хвана ли? Сванах. Добре. 10 минути вече. Има едно от тен, затъмняваме ги на макс. Първо блек. Не, що не ги направи такива виолетови ли бяха? Я да видим как ще изглеждат. Да, тук по-макиши. Идеали. Винил, нали вече сложихме винил? Боди кит. Тафо! Взимай. Баси шита. Гледай колко е як като е свалена. Доказах ти колко е готина. Да, ма трябва да има една такава, една, която не е свалена, защото обикновено с седамите с най-много скокчета. Нали, знаеш, там на GTA 5 зенторито той е много ниско, а адъра по-висок. И адъра повече става за скокчета, по-добре го управлява във въздуха, отколкото зенторито. Тук няма значение. Да, ма. Нищо. Така гледа много шито. Така изгледа много шито. Не, чакай, това е яко. Това беше яко. Да, вземи, що не? Чакай, трябва да сложим и спойлер. 11 минути. Добре. Може да се чуваме какво си говорим. Да. Не знам. Не, това ме скифи. Матиран. Винаги си слагаш матиран. Не, тия джанти си остачи са яки. И това е. Чакай, я да видим как ще стоят цени други. Акумулатора такова ли го? Всичко, чакай са. Апгрейдна ли го? Бърш, нямаме много време. Трябва малко да побързаме. Тия са по-яки. На макс. Мисля, че вече е готова. Погледнете я. Айде да пробваме на пътя бързо. Чакай, трябва първо да се сейвна. Отиваме, защото отива към 12-та минута вече. Сега да видим как. 12 минути. Добре, сега това е последния рейс за клипа, който ще направим. И след това ще ви кажем едно сърдечно чао. До следващия клип, поне. Надявам се клипа да е по-дълъг, но нищо. Да, пука ми се това. Това е. Чупи се, бе, копеле. Добре, сега с първи ти. Добро е. MLGZ Pro GZ Drift. Тахил! Куп продакт, нещастен. Глед колко бързо скорява. Чакай, ще снимам когато стигнеш към 200-300. Стига дрифти, Така проваляме клипа. Чакай сега да стигнеш. Ей сега! Правиме клип! Как се Не сече? притеснявай, бабо, тихо сега. Трябва, не притеснявай. клип! Зрители! Извинете за това. Това беше моята Не знам, 13 минути вече минаха. Бързо. О! Веднага Шипни ги угъза и си готов. 2 от 5. Ти, Добре, че се защо си на 6-то място? Не знам. Това е спитрап. Явно не сме много бързи. 35 км, малко ли са? Самсън 517. Лили. Ние сме сините, да знаете. Не са тъпи. Да, ма не се знае дали сме ние. Шатът ни. Каза ти имаш 606 км в час, бе? Да, нали те се прибавят. Фак, забравих. Сега, бързо, шипни ги угъса, казвам ти. Полис! Полиция! Куките. Ерегата. Money. Тоест пачки. В един нашиван полицай, т.е. наебан в газа. Той си кара напред, не ни вижда, както и да си е. Той бута всичко. На кой има време? 14 минути, брато. Добре, ето минахме рейса. Бързо. Добре. Чао, до следващия клип. Чао.